Здрасти, манячета! В този епизод опряхме до гаранцията на Suzuki Vitara. Защо? Защото се появи първия проблем след 3 години и 50 и малко хиляди километра. Ето тук в тази книжка се отбелязват всички обслужвания, всички ремонти по автомобила. За момента технически проблеми не се налагаше да отстраняваме, но сега Suzuki-то при последното пътуване, ако сте гледали предното видео, в което пътувахме, установих, че на всички предавки на около 4000 оборота до около 5200 се случва нещо и се получава като гух диапазон на 4, леко спира да ускорява, веднага продължава, но някак си не както преди, и на около 5100, 5200 изведнъж му идва някаква рязка сила, която, нали, приключва бързо, с оглед, че и оборотите свършват след това. Така че това е, според мен има нещо по управлението, може да губи някъде налягане, не знам, или клапаните да не разтоварват правилно, нямам представа как е направено. Така че отивам сега в Suzuki, с двете коли сме, да отстраним някои външни забележки по каско и да погледна това и ще ви споделя после какво са казали от Suzuki и какво са отстранили или не са отстранили под този проблем. Айде, манячета, да видим как и новите коли страдат от проблеми, разбира се, няма как това е машина и се разваля, дано да е нещо малко и да го отстраним бързо. Добре, караме, днеска е дъждовно, гадно, мокро, тръгваме. Манячета, отивам. Обадиха ми се за Suzuki-то, готово е. Сега ще видим какъв е бил проблема и ще ви споделя като го взема. И тъй, манячета, е го Suzuki-то. Е, тук е боядисано. Имаше забележка тук от драно, както и на калника. И готиното е, че те измиват и тя дават измита. Е, тук в комплект с другите точилки на Kia. Е и нашето измито Suzuki. Ето, вижте. Ето е и сервизната книжка, в която отразихме проблема, който уж трябва да е решен. Сега отивам да тестваме и ще ви разправя какво смениха. Веднага забелязваме, че броня предна боя са писали по каското. А, манячета, първото нещо, което видях, е, че в ляво тази част бронята все още и стоят това от насекоми, където е удрела, т.е. те са боядисали само на част тарикатите, а в крайна сметка взимат пари за цял детайл. Виждате как си правят пари от каското самия сервиз. Но пък аз съм доволен, че са ми измили в крайна сметка колата и наистина сега за какво да боядисат цялата броня, като мога да боядисат детайл и да го прелеят правилно. Окей. Но просто го виждам това нещо, че се е случило. И сега, манячета, ще ви разправя какво всъщност те са установили и какъв е проблема с това, че не вървеше колата около 4000 оборота, когато наистина имаше едно спъване на мотора, и на 5200, когато пушваше, продължаваше пушва обратно. Всъщност, след като са си направили тест драйва и проверките, те установяват, че свещите, манячета, са заминали. Заминали по-скоро в лошо състояние. Вижте НЖК-то, за какво става просто тук нагоре. Това е оригиналната свещ, която ми върнаха. Те са 4, разбира се, но просто си взех едната за сувенир. Виждате как е нагоряла нагоре и как вече тук в основата ясно си личи как е прогоряла свеща. Според тях проблема е в свеща, защото на 60 000 км тези свещи ги дава да се сменят. Нашата на 53-4, така че е напълно нормално на тези километри явно по-рано да им дойде времето. Зависи от това как употребяваш автомобила, колкото по-агресивно, съответно най-вероятно идва по-бързо този момент. Ето, вижте, Suzuki Spark Plug, оригинална свещ на Suzuki са ни сложили, новите. Като цени бях изумен, защото аз никога не съм дал повече от 20 на 25 лева на свещ, дори най-хубавите свещи да си купиш, Иридиеви и така нататък. Но тук платих 50 лева на свещ, т.е. аз платих 200 лева само за свещи, даже мисля, че това е дори без ДДС, ако не се лъжа. В крайна сметка с труда, който труда е много малко, знаете, смяна на свещи, не, нещо около 40 на лева, не взимат много, но от самата част явно има доста наценка, защото тази свещ, манячета, няма как да струва, разбирате, такива пари.
Така че ето вижте, както и с накладките, така и с една елементарна част като свещите, аз платих 275 лева, за да ми сменят 4 свещи. Това е доста голяма сума, нали, за свещи, но все пак караш нов автомобил и си плащаш за това. Накладките бяха 270 лева, нали, представете си, ако трябва да сменяте амортисьори, нали, големи компоненти, тогава със сигурност лесно ще платите една солидна сума за обслужване. Така че въпреки, че е нова кола, когато и хабите ресурсите, вие плащате. Така че това е маньячата с проблема, според тях това е проблема. Освен това ми показаха и графиката на ускорение мотора, където ясно се вижда, че по принцип графиката на този мотор на 4 малко спада и на 5 пак се усилва, но това е нещо абсолютно минимално, със сигурност не беше това прекъсване, което имахме. Явно в тези обороти, според тях, се случва нещо. Сега всичко това ще го изтестваме, защото то е хубаво на приказки, ама да видим в реалността дали нещата наистина са се подобрили, дали нещата са добре. Обаче съм много доволен към отношение на хората тук в Сузуки. Не знам как е в Kia, но в Сузуки те са в един шоурум. Ето, връщат ти колата измита, обаждат ти се, оставиха преди 2 дена, ето вижте боядисана, проблема отстранен. Просто за 2 дена наистина бързо работят, записваш си час и нещата стават. Доволен съм, не е да ме неглижират, да ми забравят колата, нали, да не... Просто тук не си като при обикновения майстор, който ти е фърли на колата там в двора след още 10 и той се чуди кога да я почини. Просто тук ти обръщат внимание, това е истината, обръщат ти внимание, да, плащат си за това, но крайна сметка, караш нов автомобил и се отнася добре с теб. Още повече Suzuki е по-екзотична марка за България, не е като среща при в Renault, където едва ли ще мога да ти обърна такова внимание и в Dacia, където всички карат такива масови коли. Така че това е още един плюс, да караш малко по-екстравагантна кола, която няма толкова много от нея и дори те знаят, че ти си с червената витара, защото те колко червени витари в тая конфигурация са продали, нали? Не е много. Така че това е още един плюс маньячета. Закачам камерата и почваме да караме с вас. Естествено всичко това е вписано в сервизната книжка, че е направено, за да може на 60 000 аз да не сменям пак свещи, а само масълце. Мотора, знаете, е с верига, така че откъм такива неща. Чакай да няма, да няма хлузиш пак, че няма да оставям пак, ей! Така че поне откъм верига няма данни да трябва да се сменя и има колина по 100 000 вече такива, дето не са бутали верига. Би трябвало да е живнал автомобила сега в целия диапазон. Сега това ще го изтестваме. И наистина сякаш потегли много по-леко. То с времето, нали, човек забравя какво е било. При директното впръскване, както когато имах и 35i мотора, знаете N54 в BMW, много е важно да са ви хубави свещите. Просто изключително е важно и да ги сменяте на време. Дори тоя период от 60 000 най-вероятно е много голям. И по принцип тези свещи най-рано трябва на 30-35 хиляди да се сменят, ако искаш да не сгубиш от представянето на автомобила. Но, нали, знаете, живота на всяко нещо е максимален даден, за да може, нали, максимално да не натоварва човек. Витарката вече е на 3 години маньячета и тази година минах преглед. И ако минеш преди датата, която е по талон, ако минеш преглед преди тази дата, ти дават още 2 години реално преглед, така че следващите 2 години не трябва да минавам преглед. Т.е. до 5-та година вие минавате преглед само веднъж на тази 3-та година. Това е интересно относно новите автомобили. Имахме и някой друга щетичка по вратите, но отказаха от армеец да ни ги изплатят, тъй като било вследствие на някаква невнимателност. А те са, нали, чисто от врати такива точки. Ще изчакаме някой да ни удере съвсем случайно или да ни удари вратата, за да може да ги заведем и да ги оправим и тях. То хубаво имаш каско, но в един момент, нали, се оказа, че имаш на много детайли забележчици малки, я дръскулка, я ти ударил врата, я нещо, нали, друго станало. И в един момент чак става неудобно да заведеш 4-5 елемента наведнъж. И в крайна сметка, като го направиш, когато си платил каското, се налага примерно да отпаднат някои поради някои причини или просто ти ги връщат, защото наведнъж като им ги заведеш, не са много хепи за страхователите. Да, вече го нямаме. Още на втора го усетих, че го нямаме това забавене и притихване в ускорението, което беше преди това. Но сега ще го изтестваме още по-добре на магистралата маньячите.
където и смятам да направим тест от 0 до 100, защото на Сузукито реално не сме го тествали. По каталог с ръчна кутия тая кола и дава около 10 секунди до 100, което за мен е много. 10 и 2 ли какво беше? Обаче за мен това е много време. Зависи, тя колата е 140 коня на тони 300, няма ръчна кутия, нали, няма как да е толкова бавна. Това 10 секунди е доста време за 140 коня. Така че сега ще проверя дали наистина това е вярно. Според мен ще сме около 9 секунди, ако трябва да съм честен. Но може пък и да се изненадам и да е 10 или пък 8 и нещо. Ще видим. Както знаете, Мерцедеса ми е 8. Но тук имам ръчна кутия и можем да направим готин старт. Нали знаете? Забравяйте, гледайте какво става тук в BMW. Направо ги натряскали отпред новите баварки. Ей, някой ден и аз искам и тук се появя и да си купя ясно обявят, да фърлиш кеша на масата. Ама, трудна работа. Почти се дарят газа от обслужване. Манячета, нещо ми прелуша рязко и затова спирам пак в лентата. А, как ма зацепи колата. Ей, що ми светнаха варианти? А, тото има е грешка моя. Нищо де, вече съм спрял. Дайте да видим от 0 до 100. Добре, че японските коли са здрави. И нали много ни им се развалят разни други неща, защото ако ти се развалят и други неща, които вече гаранцията им е отпаднала, няма да е никак добре. Къде сме? И тъй манячета, отварям SpeedMB4, с което правя всичките си измервания приложения, но може да го намерите в Google Play на цената на едно кафе. И сега ще го сложа някъде с телефон и се надявам да ми измери правилно или поне относително правилно да ми измери ускорението, като съм готов ще дам реди, разбира се. Имаме права, мина ми главата и трябва тук, въпреки че е 4x4, за да се възползваме реално правилно от мощността на мотора, трябва да сме в едни приятни обороти. Това е турбомотор, не е атмосферка, така че тук 4-5 хиляди оборота ще са твърде много за старт. Нищо, че е 4x4. Тоест ние за да се изстреляме ще ни трябва може би около 2500. Сега не го правя това често, защото е паза се интел на тази кола, но да кажем, че е около 2500-3. Газ. Пет и нещо. Имаме го вече. Дайте да видим какво постигнахме манячета с ускорението. 9 секунди, ето може да видите. Общо взето смятам, че плюс-минус примерно 0.1, 0.2, общо взето това е вярното. И какво излиза? Че всъщност от Suzuki са заложили по-слабо време каталожно, отколкото е колата, както и предполагах. Защото тази кола манячета е 140 коня, да има съпротивление, но до 100 тони оказва такова влияние и е изключително лека. С ръчна кутия, 4x4, вярно, но все пак 10 секунди са твърде много за 140 коня. И ето, че доказахме, че тази кола е 9 до 100, а не 10.2, колкото е фабрично. Така че автомобила върви повече, отколкото ни дават по каталог, и то не с малко, ами с цяла една секунда, забележете манячета, една секунда, това е доста време, доста спестено време. Знаете, моя Mercedes SLK 163 коня фабрично беше 9 секунди до 100, а на своите 163 коня, нали, колко умрели магарите има в тях, не е ясно, но в крайна сметка след шайбата слезе на 8. Но това Suzuki направи времето на SLK-то, което, имайки предвид какво представлява SLK, колко е ниско и така нататък, е доста добро време. И имайки предвид, че все пак тук от скоростта кутия, от времето за реакция и от оборотите, на които сменяш и тръгваш, има голяма разлика. Какво ще постигнеш, но в крайна сметка смятам, че това е един възможен и постижим отново резултат. И за да го докажа, че може да се постигне отново, отново смятам да направим този тест. Пак се сетих за свещите и пак като ми стана едно лошо, не знам. Автомобилът ни е на спорт с изключен тракшън. Даваме ready в приложението, че сме готови. Избираме подходящи обороти около 3.
гледат каманячите. Виждате колко съм консистентен в работата с скоростната кутия и тръгването. Тази кола със сигурност можем да кажем, че е 9 секунди до 100. Което е страхотно време на манячета и от което аз съм доста доволен. Връщаме обратно режимите, включваме тук всичките щуроти и можем да завършим това видео с това, че проблемът е отстранен. Вече със сигурност го нямам забавянето, което го имах, така че аз съм доволен. Колата върви доста по-добре, доста по-жива е във всички обороти, така че виждате как смяната на свещите е изключително важно нещо. И на доста автомобили го дава доста високо във времето, а смятам, че на колите с директно впръскване, особено за да си запазват перформанса, както на 35i, това нещо трябва да става дори по-рано, може би около 30-35 000 км оптималното време да си смениш свещите, до 40 най-много. Както виждате, моите на 54 вече имах деградация в перформанса. Ето за това е важно да си сменяш свещите и да си ги обслужваш. Въпреки че на тези цени, нищо чудно, че чак на 50 и нещо ги сменям, на 60 както го дават. Защото те ако струва 10-20 лева да ги смениш, ама когато свещата ти е над 50 лева бройката, вече е малко тъп. И тъй манячите, Сузукито отново е във форма, ново е бегач на 9 до 100, което е прилично време. С ремап този мотор трябва да знаете, че става около 7 и нещо, което го прави коренно различен автомобил, но за съжаление в Сузуки нямат официален ремап за това. И трябва да ти отпадне гаранцията, ако направиш това нещо. Което пък е тъпо предвид това, че доста от нещата са скъпи, както виждате. И ако щупиш нещо и нямаш гаранция, си е малко прецаквация. И се губи идеята, че караш нов автомобил, в крайна сметка, който си до някъде защитен от такива проблеми, нали, в турбини и други компоненти, които са скъпи за отремонтиране. Аз се бувкам във вся в ужасния трафик, както виждате откъде е опашката още. И с вас ще се видим в следващото видео, манячета. Ако искате да подкрепите канала, може да го направите отдолу. Оставил съм линкове в описанието за патреончета и така нататък. И разни други челенджи, както винаги. Ако не, просто ударете едно лайкче, ударете едно коментарче, ако не сте сабскрайбнати, запишете се за канала, за да видите следващото ни автомобилно видео. Ще се видим в следващия клип. Чао, манячета! После що, манячета, аудитата са чупели. Ми те зареждат на грешната бензиностанция постоянно.